Само брой до 12. Най-добрия ви посмачка и раздай се. Да се лее, да се скача, що не бал да се откача. Айде всички. Здравейте, близки роднини и приятели! Аз, Христо, заедно с моята майка, имаме честа и удоволствието да ви поканим да отпразнуваме абитуриентският бал на сина ми Васил. Празненството ще се състои на 16 май 2026 година в най-добрият и качествен ресторант Оалис Джипси Хол. А за доброто ви настроение ще се погрижи оркестър Диаманти Бенд. Само брой до 12. Най-добрия ви посмачка и раздай се. Да се лее, да се скача. Очакваме ви. Откача, айде всички. Само брой до 12. Най-добрия ви посмачка и раздай се. А за запечатването на този момент ще се погрижи не кой да е, а най-доброто 4K дрон камера видеоснимачно студио. Студио Катаркута.